Evet. Bulgaristan'dan geldi. Şimdiki davet edeceğim sanatçı arkadaşım. Çok da güzel bir sanatçı. Siz de bana hak vereceksiniz. 10 kişilik bir grupla geldi. Orkestrasıyla geldi. Vallahi muhteşem. Tony, orasını okuyamayacağım. Storaro. Storaro. Ya okuma yazmamız yok ya. 30 kere söylüyoruz ya. Storaro. Tony, Tony. Alkışlıyoruz. Gel canım benim. Tony'ciğim hoş geldin bir tanem. Проклинам двете си очи, че те видяха. Проклинам двете ни съдби, че ни събраха. Проклинам двете ни сърца, щастливи бяха. Сега е късно за това. Обърках твоята душа, душа на ангел. Напълних дните ти с тъга и съжалявам. Обичам всяко нещо в теб, а право нямам да ми тежиш на съвестта. Не си жена за мене, не съм мъжа за тебе. Поредно копеле, така ме запомни. Не си жена за мене, не искам да усетиш за тебе копелето, колко го боли. Не си жена за мене, не съм мъжа за тебе. Поредно копеле, така ме запомни. Не си жена за мене, не искам да усетиш за тебе копелето, колко го боли. Проклинам двете си очи, че пак те търсят. Проклинам двете си ръце, че пак те искат. И като казвам да вървиш, на ум се моля, дано не ме послушаш ти. Обърках твоята душа, душа на ангел. Напълних дните ти с тъга и съжалявам. Обичам всяко нещо в теб, а право нямам да ми тежиш на съвестта. Не си жена за мене, не съм мъжа за тебе. Поредно копеле, така ме запомни. Не си жена за мене, не искам да усетиш за тебе копелето, колко го боли. Не си жена за мене, не съм мъжа за тебе. Поредно копеле, така ме запомни. Не си жена за мене, не искам да усетиш за тебе копелето, колко го боли. Не си жена за мене, не съм мъжа за тебе. Поредно копеле, така ме запомни. Не си жена за мене, не искам да усетиш за тебе копелето, колко го боли. Tony, Tony güzel arkadaşım, canım arkadaşım. Hoş geldin. Hoş bulduk Hülya abla. Vallahi- Nasılsınız? Bizler için Hepiniz hoş geldiniz. geldiniz Çok diyoruz. teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler, sağ Okuduğun olun. romanca mıydı? Romanca mıydı? Yok, Bulgarca. Bulgarca. Evet. Ama içinde sanki birazcık romanca da var. Tabii bütün müziklerde zaten romancı Değil var mi? abla. Abi Tony, sokerasa. Şükür. Efendim. Kısacık bir ara rica ediyorum. Reklamlara gidiyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Roman Show. Devam ediyoruz. Kaldır. Öztürk abi. Sen hocam.